групата на Италия до 17 години. Тук 13 групи се явиха в квалификациите. Има малка разлика в дължината на композициите при индивидуалните и при останалите. Мисля, че 10 на секунди беше разликата в дължината. Да, времетраенето. Да. Фактически намали се. Преди време беше 2 минути. Да. Когато Калоян и Констанца се състезаваха, дължината на съчетанка беше 2 минути и се правиха 20 трудни упражнения. И не оставаше време за аеробика. И затова постепенно се намали както броят на трудните упражнения. Сега в момента са 10 разрешени за индивидуални състезатели и 12 за... Говоря за мъже и жени. 12 за групите и тройките. А дължината се намали до 1,45 секунди за мъже и жени, а при по-малките възрастови групи 1,35. Като има допустим толеранс плюс-минус 5 секунди. В този толеранс не се получава наказание, но ако се надвиши, вече тогава има наказание, в зависимост от това колко голям е толеранса.